Представи си, че можеш да постигнеш всичко. Представи си, че всичките ти мечти са на една ръка разстояние. Какво би направил днес, ако знаеше, че успехът е гарантиран? Постави си ясни цели. Кои са нещата, които наистина искаш да постигнеш? Запиши ги и планирай как да ги реализираш. Вярвай в себе си. Отхвърли съмненията и си увери, че можеш. Ти си силен и способен на невероятни неща. Действай с увереност. Малките стъпки водят до големи постижения. Започни днес и бъди постоянен. Представи си, че всеки ден е нов шанс да направиш нещо велико. Сега е твоето време. Харесай, сподели и започни пътя към твоите мечти още днес.